В червения ъгъл Драгица Елисавец от Сърбия, 24 годишна, 1,75. Уважаеми зрители, в последния двубой от първия кръг на преварата с Гаропава 4 ще видим двубой между Мерима Башич от Босна, която е в синия ъгъл, 30 години. Носител на световната купа в стил К1 на Вако от тази година от Унгария. Треньор Реджеп Халилович. 8 двубоя има Башич и една загуба. Също нея е Драгица Елисавец от Сърбия. 24 годишна е Елисавец. 15 победи, 4 загуби. Състезателка на кикбокс клуб Синделич от Белград. Започва агресивно Елисавец. Скъсява дистанцията. Обратен гард е Башич. Елисавец е носител на световната купа в дисциплините на татами. Ще видим дали успява добре да адаптира стила си, но все пак в нейния спортен клуб има възможност да тренира с някои от най-известните имена в женския кикбокс в Европа. Добре контрира шутерите на Башич и Елисавец с дясната си права. Ето още един път. Всеки път, когато Башич посяга с лявото маваше, и Елисавец се контрира с дясната си ръка. По-ростова е тя от съперничката. Разбира се, трябва да се възползва от тези предимства. Смени малко тактиката Башич, но каноналното удари засипва Драгица Елисавец. Технически много добре подготвени състезателки, комбинативни са. Особено когато трябва да навързват удари с ръце и с крака. Но като че ли един удар повече пласира по-високата Елисавец. Сега е притисна Башич в ъгъла. Тя е по-възрастната от двете състезателки. Но за сега младата Елисавец налага стила си. Вижте, вече отказа се босненската състезателка да рита с ляво маваши. 4 леви мавашата пусна и 4 пъти бе контрирана. Чудесно. Приключи този изключителен първи рунд, премина в много високо темпо. Все още не може като че ли босненката да намери правилната дистанция. Атакува с единични кикове, което дава възможност на Елисавец да контрира. Виждате този десен прав, който действа унищожително, както срещу лявото маваше на Башич, така и срещу десния лоу-кик. Нормално Башич е обратен гард, така че задната ръка на Беки ще е ключово оръжие за това, кой ще се наложи в този двубой. Разбира се, обратни гардове разполагат с още едно силно оръжие. Задното маваше. Причината е, че когато бъде изпълнено в трупът, тя попада в областта на черния дроб. А тези, които са прави гардове, разбира се, нямат
Ще видим дали ще промени нещо Башич по време на втория рунд. Много агресивно започна и Елисавец, къси дистанцията, след като попадна два пъти и пласира коляно. След командата брейки отново стартирането на двубоя. Башич е тази, която е по-агресивна. Чудесно падна с десния прав и Елисавец. Опитва се да върви напред Башич. Проблема е, че докато върви напред, получава удари. Всеки път, когато влезе прекалено близко в дистанция, където ще по-силна именно тя с по-късите си ръце, и Елисавец се хваща и пласира коляно. Попадна сега обаче с един десен прав, с стъпка напред Башич. Чудесен ляв прав пласира босненката. Чудесно за сега се справя тя във втория рунд, доста по-добре, отколкото в първия. Вдигна темпото, попадна с още един ляв в главата на Елисавец. Може би това е ключа за спечелване на двубоя, по-високото темпо. Виждаме, че се поизмори малко сръбската състезателка. Чудесно ляво маваше попадна в трупа. Видяхте веднага как падна ръката на Елисавец. Много спорван двубой. Мисля, че в този втори рунд босненката изравни срещата, върви напред, попада по-чисто. Ето това е дистанцията, която е благоприятна за нейната игра, по-къса, вътре в дистанцията на по-високата Елисавец. Чудесна комбинация обаче сега на Елисавец, завърши с десен лоу-кик. Получи предупреждение от рефера да внимава с накланянето напред и ударите с глава Башич. И невероятен втори рунд. Определено раздават се двете състезателки. Сега можем да предположим, че е абсолютно възможно след състезателки да са разделили по един рунд. Видяхме Елисавец е доста агресивна в първия, доста комбинативна, докато беше свежа, но Мерима Башич се завърна във втория. Виждате, попадаш с лявата ръка все по-често. Сега надявам се да видим тези два леви прави, които достигнаха главата на Драгица и Елисавец. Виждате, получава указание от треньора си Елисавец да се движи повече. Ето този ляв прав. Много чисто попадна в главата на сръбската състезателка. Ено това ще бъде ключа към успеха за Елисавец. Да започва първа и след това да се движи. Сега обаче много чисто Башич попадна в главата и на два пъти още един удар получи Елисавец. Второ коляно. Праги рефера. Не губи време Башич. Усети може би, че Елисавец угасва. Сега без да иска да удари с предмишница. Агресивна е Мерима Башич. Усети, може би, че противничката се огъва. Не трябва да не остава възможно да почива Башич. Чудесно пласира още един ляв, когато завършиш комбинацията. Чудесен ляв прав в главата на Елисавец. Започна да намира все по-често съперничката си с левия прав. Башич поизмори се, разбира се, Елисавец. Прави впечатление, че спря да работи с Майгерито. Вече не държи толкова на дистанция босненката. Още един удар попадна в главата на сръбската състезателка. Мисля, че почти всички чисти удари в този трети рунд ги пласира Мерима Башич. Ето сега едно чудесно дясно круше, за да върши комбинацията. Ляв прав, който разклати Елисавец. Хвърли се да връща ударите сръбска състезателка, но виждаме вече по разклатена е доста. Попадна с един десен, още един. Но със сигурност доста по-тежките удари пласира Мерима Башич. Трябва да завършат силно двете състезателки, ако искат в последните секунди да откраднат тази толкова близка среща.
и завърши тази невероятна среща, уважаеми зрители. Също според мен това е един рунда. Победител е Мерима Башич. Видяхме, загуби като че ли първия рунд, но след това във втори и трети бе безупречна, много волева състезателка, не спря да се движи напред. После реши удар за удар, когато вече се измори Елисавец, не може да се изтегля от дистанцията на този унищожителен ляв прав Мерима Башич. Го пласира по няколко пъти и във втория и в третия рунд, което според мен изпечели срещата, но разбира се, аз седя отстрани си коментирам, важното е какво са видяли съдиите и всеки момент ще чуем тяхното решение. Точно така, Мерима Башич с два един съдийски гласа, разделно решение. Не знам какво се случи. Победител бе обявен в синия ъгъл. Мерима Башич. Точно така. Обърка се реферът, нормално е. Има бариера, езикова бариера между срещните съдии и главните съдии.